техническото обезпечаване на една подобна среща, каквато е тази между Левски и Харвард от третия квалификационен кръг на Лигата на конференциите, а пък виждаме, че по подобие на двобоите срещу доста прилична група сини привърженици. Дойде в Малта и се надява да види първи откриваш гол в този двобой. Играта като цяло и именно подобни извеждащи подавания или грешки на съперника са акцентът в тези начални 8 минути на гостуването. Този път Георги Миланов центрира. Отново Емерсън се намеси, но и това е дуспа в полза на Левски. Дуспа гарнирана с жълт картон. Матю Голинер го получава. Още веднъж виждате начина, по който беше задържан Билал Бари с две ръце през кръста. Един похват от един друг традиционно успешен за България. Сигналът е даден. Филип Кръстев. Игреда! Десния страничен стълб спасява Бонео и Хамрус Партус. Бе пропилян. Един отличен шанс от Филип Кръстев, който прати топката в другия ъгъл на този, който избра Бонео, но пък, що се отнася до агресията и играта с топка, да, головите положения липсват. Дали пък сега този остър удар от границата на наказателното поле Сърби? Има и състезатели от Гамбия, Хърватия, Швейцария и Аржентина, както един от най-големите таланти на това изпълнението. Николай Михайлов много добре излезе и боксира топката и още една намеса на българския капитан. Успя да направи нужните крачки назад, да изчисти топката в още един ъгъл удар. Много заплашително топката придоби траектория и въртеше навътре към вратата на Михайлов. Много остро. В края на първото полувреме предимството поне териториално е на страната на сините. И ето още един удобен шанс за тях. Изпълнение, което прелита по край врат. Директен обстрел, вероятно, към Михайлов и това лесно можеше да бъде отсъдено и като нарушение в полза на сибрата новина, разбира се, че не се стига до нищо, кой знае колко повече пред вратата на сините. Така че сякаш и късмет Хамрун завърши сезон 2021-2022 на третото място. Джони. Още веднъж се понася отдясно Джони. Перфектна реакция на Николай Михайлов. Един момент Николай Михайлов да спасява Левски. А кой каза, че това ще е просто разходка? Бележи най-паметното си участие в надпреварите на УЕФА. Топка за Билал Бари. Уелтън със страхотно изпълнение, но над вратата на Хенри Бонео. Е повече от атакуващия си потенциал. Тези маркови изпълнения на Лъв. Извън сега за Пършо в наказателното поле, затворен отново Сонко Сундберг. Лекотата обаче. Левски проспа това положение и можеше да плати изключително висока цена. Андриан Краев. Удар на края, възможност за Филип Кръстев, шанс за Левски. И в 95-та минута най-после сините успяват да превземат тази малтийска крепост. Левски повежда срещу Хамрун Спартанс. И в първата си по-продължителна, първата си наистина добре изградена атака в този матч, или поне през второто полувреме, Левски успява да прати топката във вратата на Хамрун. А колко значима може да е цялата тази стъпка, този гол. Търпеливо, с много разигравания, вероятно на моменти, дори с частица късмет, след като при този удар на Андриан Краев топката благополучно се оказа в краката на Филип Кръстев. Е, грешника от първото полувреме в този момент се превръща в големия...